Тук съм да уредя моето собствено погребение. Много хубаво, че мислите за бъдещето. Празнуваме с комплименти от погребална агенция Ангел. Нека фиестата започне сега. Ние ще си пропилява живота. Айде да продадеме тая тъпа агенция. Ще запали. Искам да сме приятели. Мръсляк. Не можеш да взимаш всички тела, само защото бащата е шеф на болницата. Забравих да ти кажа чао. Майка му Дева!